Старт! Айде, клапа. Клапа! Така. Знаем си ние с теб телевизионния език. Няма как. Няма как. В света на модата тялото често е образ, линия, силует, поглед. В живота обаче той е много повече. В този разговор с феноменалната Ивелина Чоева-Кадиева говорим за бременността, моделството, красотата и тихия урок да чуеш тялото си. Иве, здравей! Много ми е приятно да се видим. Как си? Как те намираме в началото на лятото? И на мен ми е много приятно да се видим, макар и онлайн. Надявам се скоро на живо. Намирахме в къщи, крия се от жегите, защото в България в момента е много топло и тук съм на климатик, поработвам си и си мисля къде ще почиваме август. Мисля, че преди малко ти дадох една идея. Да, точно така. Май ще е Турция. Виж, хубаво ме насочи. Надявам се, с удоволствие ще те приветствам тук, така че и теб, и Сашо, ще ми бъде огромно удоволствие да ви посрещна и двамата и да отидем живот и здраве на островите, да ви разведа малко. В какъв етап от бременността си усещаш повече спокойствие, нетърпение или си в режим подготовка? Как си? Как се чувстваш? Спокойна съм, да ти кажа. Доста чил съм. Не са ме ударили хормоните май. Не знам, това Сашо трябва да го питаме. Сашо ще каже. Да, но аз смятам, че съм си супер. Да, работя си, не съм променила по някакъв начин ежедневието си. Успяваш ли да съчетаеш така професионалните ангажименти с бременността, нали, начина по който почиваш, работиш, релаксираш, приемаш ангажименти? За сега успявам, както казах, нали, да чукам на дърво, се чувствам добре и смятам, докато се чувствам така, да... Разбира се, една идея съм дала задна, то няма как, особено в момента с изжеги, това мен най-ме мори, но като цяло съм си добре и смятам, докато съм си добре да си правя нещата, които обичам, защото реално аз наистина си обичам работата и трите ми работи. Разбира се. И ми е приятно. Разбира така се. че, да, не си представям да легна, нали, дай Боже всичко да е наред, но не знам какво ще правя, ако нищо не правя. Някакси не си го представям. Напълно те разбирам. Щом върви наред, най-готиното е да си продължаваш с работата, с професионалните ангажименти, защото това си е част от теб самата. Нали така? Да, така е. Малката Катерина, предполагам, и тя се готви да я бъдеш такака. Помага ли ти? Тя е най-щастлива от всички. Така да, ние всички сме много щастливи, но тя е страшно развълнувана, много се радва, няма търпение и да, е много сладко да я гледаш толкова превъзбудена и съм сигурна, че ще е най-добрата кака. Със сигурност и посланието, което беше написала към бебето, което споделихте в да. То е толкова трогателно, че... Много. Човече, още не съм те срещнала, а вече те обичам много. Нямам търпение да играем, да се смеем и да правим стори неща заедно. Обещавам винаги да съм до теб и да те пазя. Ти вече правиш семейството ни още по-специално и много искам да те гушна. С обич, която твоята голяма сестра. Синьо е! Аз сигурно над 50 пъти след това го гледах монтажа на видеото и всеки път като почне, нали, да чете и всеки път направо, даже сега като се сещам, такова се вълнувам. Тя като всички деца, това са най-искрените същества и тя има толкова осъзната за годините си, в същото време е толкова мила, добра, не само към нас, нали, хората, които обича и семейството си, ми като цяло към света и изразява любовта си, емоциите си, което е страхотно. Категорично, както казваш, децата при тях просто енергията е най-чиста. Да. Те винаги знаят как да я покажат, това, което носят в себе си, как да го изразят и става по един такъв неприроден начин и то идва от чистото желание. Те според мен въобще не мислят. Те просто изливат каквото има, дали ще е хубаво, дали ще е лошо. Просто си го казват. Няма както при нас възрастните да го мислиш, пък чак сега това ли да кажа, пък онова ли.
пък филтър ли да сложа, пък да не сложа ли, да споделя ли или не. Там просто си. Просто бам. Да. Да. И за съжаление, просто някакси забелязва се как когато порастваме и колкото повече, нали, вървим напред в живота, ги премисляме много повече нещата. Нали, то от една страна си има позитиви, от друга страна пък нали, си има, разбира се, негативите, защото в един момент започваме някакси да балансираме така личен живот, професионален живот, кое да кажем, кое да не кажем, как ще бъде прието от хората, но при децата точно това чистото и невинното е най-ценното. И колкото повече го носим и успяваме да го задържим, смятам, че е най-добре. Абсолютно. Той мъжа ми си е абсолютен пример за това, според мен. Той си е без филтър. Той си е едно голямо дете, за което аз супер много се възхищавам, защото аз не мога да съм като него. Опитвам се да се уча, защото това му качество много ми харесва. Разбираш, има много качества, които ми харесват в него, но това, че той е абсолютно без филтър и винаги си казва това, което мисли, по начина, по който го мисли, много ми харесва. Нали? Той израз he is living his truth. Нали? Exactly. Абсолютно важи при него и знаеш, че каквото и да ти кажеш, то ще е истината. Дали ще е хубаво или То е лошо. самата истина и е неподправена точно и именно това е и най-ценното. Много ми е харесало това качество в него. Много ми беше, разбира се, приятно и да работим с него преди време в телевизията и покрай преди обед. Говорейки си за преди обед, споменавайки го в интервю наскоро, там с Сашо споделихте, че пътят към бременността не е бил съвсем лек и че стресът имал голямо влияние. Какво най-много ти тежеше в този момент? Ами стресът беше свързан с отново многото работа. Колкото и да си обичаме работата, нали, и съм изключително благодарна, нали, не искам тук да прозвучи като, че се оплаквам, че работя. Напротив, обожавам си работата и обожавам си и стреса. То е малко като стокхолмски синдром положението. Просто ние и двамата така сме яхнали вълната в момента и сме на 100 места. Някак си, просто винаги съм си представяла, че ще стане бързо или си става така, нали, без толкова да го планираш. И може би, тъй като аз съм доста, как да кажа, човек на планирането. При мен всичко е, ето тефтера, сега ще го покажа. Това е сегашният тефтер, нали? Имам много други. Но тук е записано всичко. И когато нещо по списък не върви, тогава аз почвам да изтръпвам. И нали, съответно си мислих, че това също ще е едно от нещата в тефтера ми, но аз го приемам като урок от съдбата и житейски урок, че не мога да контролирам всичко. И в момента, наистина, в който някак си пуснах контрола, то си стана, но може би трябваше да си науча урока. Как го пусна контрола? Просто какво направи? Аз не го пуснах, така не се събудих и да кажа, пускам контрола, научих си урок. Не. Просто в един момент малко безпомощно стана положението. В същото време знам, че има жени, семейства, които пробват много по-дълго от нас. Тук говорим за 5, 6, 7, 8 години. При нас, нали, нямаше и 2 години. И си гледа в неговата паничка, нали, знаеш. На всеки проблема за него си е най-големия и най-тежкия. То просто в един момент ми писна наистина да се притеснявам и си казах хубаво, като не стане. Не мога повече. Аз се изморих. Да, оставяш въпрос на течението. Малко, да. И тогава вече ти в този момент, пускайки от контрола, се случи и чудото. Да. Ако питаш Сашо, нали, чухме всички историята, няма да я повтаряме. Разбира се, благодарим много на Господ. Ние двамата сме вярващи, както казахме. Наистина, това, което всички ми повтаряха, и аз много се дразних, защото който видя от майка ми до приятелки, които са минали, пък лекари, ако щеш, успокой се, то ще стане ти като се успокоиш. И аз съм така, как ще се успокоя, нали, вие луди ли сте, как да се успокоя, да не го мисля.
накрая се оказаха прави, но трябваше по по-трудния начин да се стигне до там. Въпреки това, да чупам на дърво си стана, но наистина спокойствието е много, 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 много важно в такива моменти. Със сигурност е важно, но така за такива хора като нас, които гледат всичко да планират, нали, да accordingly, някакси, когато нещата не вървят по план, това ни създава един вид тревожност, но категорично... Това е проблеми на нашето поколение малко, имам чувството. То не е само за личните неща, просто прекалено бързо живеем, прекалено искаме всичко. Аз това го осъзнавам, че от една страна е хубаво, от друга страна е проблем. Много е трудно да живееш тук и сега. Нали? Няма какво да се лъжем, колкото и да четем постовете в Инстаграм, living the moment, дъра парасточа дъра. На всички не е трудно, просто всичко се случва изключително бързо. Аз не знам кога преполовихме годината, не знам кога станах на 29, оня ден бях на 25. Коледа ще дойде 2027 и то направо е някакво така. Ма това е защото ставаме сутринта и деня ни е така. И ти нямаш време да осъзнаеш, че днес е 30 юни или коя си дата. Ти просто гледаш да свършиш всичко по списъка и мозъкът ти е толкова заед, нямаш време да осъзнаеш, за съжаление, какво се случва тук и сега. Всичко се случва страшно бързо и някакси така, сякаш моделите, които си създаваме в съзнанието, това, което искаме, нали, да постигнем, това, което искаме да направим. Нали, нещата, през които трябва да преминем през деня, за да стигнем до тази, нали, заветна цел, каквато и да е тя. Цялото това нещо ни кара да се движим още по-бързо и в един момент просто ние не спираме. Така че това са неща, които трябва по някакъв начин да взимаме поука от тях и да успяваме да забавим темпото, но сякаш все още това е, за съжаление, невъзможно. Трудно е, но с работа, не знам. Сега всеки сам за себе си знае какво работи, но със сигурност е добре да го... Защото аз имам моменти, в които си давам сметка, че добре сега, така както минават годините, аз ще стана на 70. И може би, надявам се, ще съм постигнала нещата, които съм си мислила, че е хубаво да постигна, но дали ще съм ги усетила вътрешно, нали? Когато се тръгвам с едно от този свят, аз ще ги имам там в списъка, ще е тик, но реално дали ще съм ги преживяла, така както, нали, за какво ги правя? За да получиш емоция. Дали ще си купиш нещо или ще постигнеш нещо, или ще нарисуваш нещо, или... без значение каква ти е задачата в списъка, всяко нещо ти дава емоция. И някакси ние постигаме, ама изживяваме ли емоцията, заради която всъщност се пънем толкова много? Нали? Именно. Въпрос. Постигаме нещо и след това веднага скачаме към следващата цел, без да сме отпразнували, така да кажем, тази, която току-що сме постигнали, това, което сме го направили. Просто сякаш сме... Така да си го припомним и да гледаме, като отворим списъка по-осъзнат. Една идея по-осъзнат. Да не е само крайната цел. Категорично. Преди малко, когато си говорихме точно, нали, за това, през което минават хората, това, през което минават, нали, семействата, жените, когато имат трудност с започването на една бременност, сякаш в обществото все още го има този елемент на това, че говори се за майчинството като нещо красиво, нещо естествено, но много по-рядко и много по-малко се говори за страховете, за чакането, за напрежението. Поред теб това все още е такава стигма? Тук съм малко на различно мнение, защото в средата, в която аз се намирам, много зависи, може би, но около мен всички говорят. Може би го има това самотното чувство на жената, защото ето, аз съм в среда, в която се говори. Няма никакви филтри. С приятелския ни кръг, не мисля, че има някой, с който не сме говорили по темата, не сме споделили и така нататък. Но има един момент, в който ти, колкото и да споделяш на някой, дори на мъжа ми, ако искаш, нали, който е с мен в това, започваш да се чувстваш самотно. Ти го чакаш, то в теб трябва да стане. Нали. Не казвам, че само от нас зависи, разбира се, женското тяло, но
но има го този момент на самота, нали? Хубаво, да, всички ми казват, не се притеснявай, с тебе сме, дали ще стане или не по един или друг начин, така, но ти си знаеш, нали? Аз знам на мен какво ми е. Нали? И няма как, със сигурност няма как нали, отсрещния човек да знае точно ти как се чувстваш и слава Богу, защото не е нужно всички да изпитваме нали, негативни емоции, но пък все пак подкрепата е много важна. И ако има семейства или жени, които не срещат тази подкрепа, това, което всъщност за което ти говориш, със сигурност е проблем, защото, повярвай ми, дори при мен, където не беше тежък случай, нали, аз малко се бях пофилмирала повече, отколкото трябваше, аз започнах да психясвам. Значи, всяка сутрин само за това си мисли, това ми влияеше и на работата, и на отношенията ми с хората, просто защото мозъка ми беше зает да мисли само и единствено за това. При положение, че аз имам съпорт група. Да. Нали, и моята среда не е неподкрепяща, говори се, нали, аз имам абсолютно всички неща около мен, които са ми нужни, за да се чувствам добре, за да преодолея, нали, някакви емоционални състояния. И не мога да си представя, ако го нямах. Та в този ред на мисли наистина е важно. Просто важно е дали си приятел на някой, дали си партньор, роднина, каквото и да е, нали, важно е да се подкрепя жената в такива моменти, защото ти от една страна искаш да създадеш живот, от друга се притесняваш дали си в най-добрата си форма, за да го направиш, дали ще можеш да дадеш, пък не става, пък става, пък то е бушува и хормони и какво ли още не. Съпорта е много важно нещо. Да не кажа и най-важното, защото това, което казват, най-важното е да си спокойна, ама ти няма как да си спокойна, ако нямаш съпорта, който да те направи да се чувстваш сигурна. Точно така, ако не си чута, ако не си подкрепена, ако не си разбрана. Трябва да се говори за това нещо, съгласна съм с теб, знам, че има много такива случаи, особено и по по-малките градове, нали, нормално е. Въпреки, че пък виждам и светлина в тунела и може би съм сложила розовите очила, но след като ние споделихме, много жени ми писаха, споделиха си и техните истории, така, и те ми споделиха пак техния опит, нали, че по същия начин родители всички, какво са им казвали, така нататък. Так говори се вече, да. Именно, знаеш ли, точно това е такива хора като теб, ти заедно с други популярни личности, когато вие го коментирате, когато коментирате конкретна тема, нали, за бременността или някаква тема, която е било то табу, било то нещо наболяло в обществото, оказвате влияние. И това е изключително важно, защото хора, които не са чути и не са разбрани, именно момента, в който те чуят нещо такова от вас, те усещат комфорта и утехата. Припознават се, да, аз също гледах страшно много подкастове, нали, четох, търсих жени в сходна ситуация. На мен също това много ми помогна. Това да се асоциираш с някой, да видиш, че не си единствената в такава ситуация е много важно. Много важно. Изключително важно и то за абсолютно всякакви теми. И като става въпрос за бременност, и ако става въпрос било то за продуктивност или за промяна в кариерата, каквото и да е, много е важно да се вижда, примерно, и да се усеща точно това позитивно влияние. Иве, кажи ми, как в момента бременността влияе на професията ти? Нали, като жена, чиято професия е свързана с външния вид. По какъв начин ти приемаш промените в тялото? Няма да те лъжа. Аз съм, нали, с 10-12 години стаж като професионален модел. Нали. Това според мен страшно много влияе. Нали. Тук не говорим за... Аз бях активен модел, на всеки 3 месеца пътувах. Нали. Това е огромна част от моя живот. И съм свикнала да се стара да изглеждам по някакъв, нали, един определен начин. Сега тялото ми започва да се променя, нали, което е нормално. Гледам позитивно да гледам на себе си. Но тук, честно казано, и Сашо много ми помага, защото на моменти, в които се чувствам несигурна, като изляза от банята, нали?
Сега целуличе, нали, пък това, пък онова. Нормалните, те са абсолютно нормални неща. Аз осъзнавам, че са нормални, но просто са нови за мен. И той даже Сашо ми се смее, защото постоянно го питам, ама, нали, много ли съм надебеляла или това, или онова. Тук, според мен, подкрепата на партньора и това да видиш, че в неговите очи, той със сигурност вижда, че аз съм различна, нормална е, но аз в неговите очи виждам, че той и така ме много харесва и много обича и някакси това ми дава сигурност и спокойствие. И наистина се стара да гледам позитивно на това. Другото, което е, в крайна сметка, около мен има страшно много примери на майки, които след бременността тренираш, почваш отново да се храниш както обикновено си се хранил и те дори изглеждат по-добре от преди. Всъщност всичките ми приятелки около мен, които са родили, са, нали, богини. Така че аз очаквам същия ефект и Убеден съм, че ще е такъв. Да, започвам да събирам типсове и триксове за това. Нормално е и от друга страна пък това наистина е едните 9 месеца, в които тялото ти създава живот и от друга страна е изключително красиво и интересно. Няма какво да обясняваме, че женския организъм е някаква абсолютна магия. Аз до ден днешен малко такава, знам, че съм бременна, но си викам, как тук вътре в мене сега, нали, живее друг човек. Много е странно, да, много е странно, но е интересно. Можеш да кажеш, т.е. че бременността промени начина, по който мислиш за красотата? Не, аз винаги съм харесвала бременни тела. Има нещо наистина много специално и магично в формите на женското тяло. Не ме е променило. Просто се опитвам да адаптирам моите представи за моето тяло до сега, да ги адаптирам и да се успокоя вътрешно, че тази промяна всъщност е нещо красиво, което аз трябва да ембрейсна и да му се радвам и да го наблюдавам с възхищение, а не да се наказвам психологически или да се мразя, нали? Или да не се харесвам или да се тормозя, защо примерно тук сега брича ми е с 3 см повече, примерно. Няма да лъжа, че има моменти, в които се гледам и се притеснявам, но отново, нали, гледам да дам задна малко и да си спомня всички тия хубавите неща, които до сега ти обяснявах. Именно и подкрепата на Саша от този момент, тя е изключително ключова и важна за теб. Така, че... Много е важно мъжа. Аз не мога да си представя, ако има жена, която в този такъв... Той е много vulnerable. Такъв момент на... Крехко. Да, този момент на крехкост се съблека пред мъжа ми и той, не дай си Боже, по някакъв начин реагира не както трябва. Не. Да. Влияе. Много влияе. Няма какво да се лъжим. Колкото и да си силна, колкото и да знаеш коя си, да обичаш себе си, да пропагандираш self-love и не знам си какво още, ти търсиш валидация. И той я търсиш от мъжа, който... Да. Най-близкият човек до теб, който в крайна сметка е създал този живот заедно с теб. Той пък и няма право нещо да каже. Абсолютно, на 1000%. Аз съм хотела 9 месеца, не той. Той е бърз. Абсолютно. Знаеш, искам да те питам, какво би искала всяка жена по време на бременност да си позволи? Без натиск, без напрежение, без така един стремеж към перфекционизъм. Какво искаш всяка една жена да си позволи? И какво е примерно нещо, което ти, нали, така си позволяваш? Някакси, то пак много е повтаряно това нещо, ама аз вече разбирам защо се повтарят, да слушаш тялото си. Защото когато забременях, всеки почна да ми дава страшно много акъли, с най-добри чувства, разбира се, но
при всеки, особено нали, жените, които приятелки, пък баби, пък майки, нали, при всеки бременността е различна. Тялото реагира различно и така нататък. Не винаги съветът, колкото и да е добронамерен, ще работи за теб. Така че това, нали, да се абстрахираш от целия този шум около тебе, колкото и да е с добри намерения, то е много шум. Да чуеш тялото си какво иска. Дали иска да си полегне, дали иска сега да ходи, дали иска да яде лимон с сол, ма можело кафе, ма не можело кафе, нали сега има някакви граници, разбира се, но да го чуеш, да си позволиш да го чуеш. Защото пак, нали, от контрол фрик, както сме повечето, нали, държим контрола и така нататък, много често и списъка с трябва да правя това, вървиш по списък, но не чуваш всъщност какво ти казва вътрешното ти аз и по този начин не правиш най-доброто за себе си или за детето, а напротив. В никакъв случай, знаеш ли, стигам до извода, че толкова много хора в момента са много disconnected, далечени от телата си. Много хора са много далечени от телата си. И ставам свидетел на това абсолютно всеки ден. Просто хората около мен, даже децата около мен, горе-долу 5-6 клас, те не знаят какво искат. Не знаят какво тялото им иска, стремят се, нали, към един конкретен идеал, който, нали, по някакъв начин са си поставили, било то заради социални мрежи или каквото и да е. Не чуват тялото. Също забелязвам, нали, генерално хората въобще, пораснали, възрастни, каквито и да са, не следва това, което тялото им казва. И някакси то е трудно да се научи, сякаш. Не можем да го чуваме винаги. Както всяко нещо вече в днешно време. Сякаш най-трудните неща станаха най-простите, които обикновено трябва да ни идват така, но просто отдалечихме се сякаш от себе си и сега трябва да работим 2 пъти повече, за да се върнем да правим най-елементарните неща за нашите тела, за вътрешното ни усещане и така нататък, но това е. Трябва да се адаптираме, в такива времена живеем. Със сигурност. Така като си говорим за времената, да те върна малко назад и по-назад, към началото на пътя ти като модел. Как започна всичко? Беше ли някакво чудо? Как те усети камерата? Ти ли усети нея? Какво се случи? Как започнах с моделството ли? Да, когато започнах с 2 думи. Много ми беше скучно в Хасково. Аз съм от Хасково. Аз това многократно съм го. Обаче пък винаги съм стърчала над всички. Бях много висока от както се помня. Винаги ме слагаха най-отзад на снимките, най-отзад на танцовите формации, нали, защото се съм най-висока. И една приятелка на майка ми бях още на около 12 и вика, що не запишеш Ивето, нали, модел да стане, ама тя не с някаква цел да пътуваме, нали, така грация, пък стойка, хубаво, аз взех, нали, още повече да раста тук, нали, прегърбването, което при момичетата доста често, пък и при момчетата, разбира се. И при момчетата се случва. Височината, така. И майка ми, не е абсурд, тя беше много строг родител, нали, аз учих, трябваше да съм отличничка, ходих на олимпиади по математика, по английски, там каквото се сечиш. И въобще фокуса й беше другаде насочен. Обаче, аз пък, нали, как Ани, нейната приятелка, като каза за моделство такова, и почнах да ровя, да тършувам, нали, какво правят модели. Сега ясно ми е какво правят моделите, ходят се снимат там и ходят на някакви подиуми, ама какво що. И всъщност разбрах, че моделската кариера започва много рано. И аз бях горе-долу на годините, където можеш да започнеш. И ми тракна лампичката, че видиш ли ти, това е един страхотен начин аз да си разнообразя моя живот. И така... И почнах, мамо, моля те, пусни ме да отида на един кастинг, такова. Те тогава в Хасково нямаше агенция, в София. И накрая с 300 зора, добре. И идваме тук, тя гледа супер недоверчиво, абсолютно всички в агенцията, нали, се сещаш, той по уния години, нали, какви слухове, неща и така. Направо на кръв, ужас.
Обаче те мерят ме всичко и след една седмица взимат ми полароидни снимки. Това са снимки на бяла стена с черен топ, черни дънки и така, за да може клиента да те види без грим, без нищо. И след една седмица ми звънят и казват ми, имаме предложение за договор да заминеш за Милано. И аз съм ето, боговете, звездите, това е край. На колко беше тогава? 13. Охо! И сега обаче така, и аз уча английски в училище, но тогава не беше като сега на всичко да е на английски, ходя на уроци, така нататък. И майка ми първоначално не е абсурд как. Обаче в един момент вика, виж сега, няма проблем, ще те пусна сама, нали? Аз сега се замисля, пък от нейна гледна точка как ме е пусна, не знам, но благодаря, нали? Но трябваше да мина на самостоятелна форма на обучение, защото след това дойдоха още договори, трябваше да замина за Азия, после пак Европа, Щати, така. Но успеха трябва да не пада. Ама успеха трябваше да е 6:00. И всъщност така, long story short, така започнах да пътувам. Довери ми се тогава, изпрати ме, няма да се забравя, на един розов самолет беше на летище София с един розов българо-английски разговорник. Не дай си Боже, ако нещо, нали? Който даже го оставих и то чатра-патра. Мен въобще не ме беше срам, много ми беше интересно, говорих си, правих си, струвах си. И така започна всичко и поведнъж в годината се връщах в Хасково, за да си взема класа. Да. Защото трябваше, нали, всеки един предмет. И така, общо взето. Успяваш с 6:00? Не. Успяваш с 6:00? Не завърших с 6:00, защото втория ми чужд език в езиковата гимназия беше немски. Голяма грешка, хич не е моето това. Не знам защо и как, но там имах 4, но ми прости госпожа Петрова. Прости ми и химията хич не ми вървеше, но по другото си бях топ. Браво. Да. Звучи просто уникално и наистина това е тотално dream come true. В този момент, когато на 13 заминаваш за Милано, какво си мисли 13-годишната Ивелина? Какво си представя? Какво е нейното Нищо очакване? не си представям. Аз не знаех света какъв е. Аз нямах никаква представа. Бях идвала до София, но нали нямах. Просто ми беше безкрайно интересно. Аз бях като гъба. Можех да не спа. Исках всичко да пипна, с всеки да си говоря, на всеки историята да чуя, на всичко да науча. Интересни ми бяха, около мен съответно бяха все по-големи, нали, какички, батковци. Беше ми просто безкрайно интересно. Аз виждам друг свят се отваря пред мен и нищо, нямах очакване. Просто така абсолютно разтворена тръгнах и исках всичко да изживея, всичко да опитам. Не така, даже малко, сега като се сетя, никакво чувство за страх, за предпазливост, никакви такива. Аз просто бях готова да грабя, да направо да хвърча през живота. The glamorous life. То не е винаги гламъра. Сега, нали, няма какво да си говорим. Да. Гламъра се, като го гледаш по списанията и по това, например, апартаментите, моделските, където се живеем, те не са някакви меншани, нали, както по Netflix. Напротив, спала съм къде ли не по моделски апартаменти с още 4 момичета в стая. Или в Токио, няма да се забравя, там пък са буквално кутийки. Вие не можете да си представите колко са малки. Някакъв такова правоъгълно, че правиш една крачка, 2 и това му е широчината и вътре сме примерно 3 момичета. Майко мия. Но тия неща никога не са ме притеснявали. Никога. Все ми беше тая къде спа и какво ям. Искам да става около мен нещо да се случва. И ми беше безкрайно любопитно и безкрайно приятно. В последствие вече самата моделска кариера започнах и да я... Аз винаги съм я харесвала, но не ми беше фикс идея да ставам супер модел. По-скоро другото ми беше нали, да пътувам, да работя, в един момент да стана самостоятелна. Всичко това ми беше безкрайно интересно. И създадох много приятелства. До ден днешен най-близките ми приятелки са от тези години. Нали, за мен не е вярно това, че моделите там, всичките тия, както по филмите,
чупят си токчета и така нататък. На мен поне това не ми се е случвало. Да, беше страхотен период и ако трябва 10 живота да се върна и да си избера дали така да си прекарам тинейджърските години, винаги ще го направя. Кои ти бяха любимите модели, когато прелистваше списанията? Имаш ли някои имена, към които така поглеждаше с възхищение? Сега Синди, Адриана по едното време ми беше, Жизел, моделите от едно време, които всъщност направиха първите супер модели, така да ги Джанис нарека. Дикинсън, Твиги. Да, точно Да. така. Тъй като те създават всъщност цялата професия модел, ако трябва да сме абсолютно откровени. И другото, което смятам, че е много полезно и ми помогна тогава, е, че по това време в България бяха модерни тънките вежди, вафлите в косата, почнаха тогава ботокс, силикони, всякакви такива неща, докато моята среда беше тотално обратното. Нали? Ние Корен ходихме разлика. абсолютно без грим, беше най-важно да си с чиста кожа, с чиста коса, да поддържаш, нали, фигурата си в някакви сантиметри и така нататък, но да изглеждаш добре, без добавки. И дори и момичетата, които сега аз нямам чак, нали, примерно штръкнали уши или крив нос, но момичетата, които бяха с по-така неправилни черти, се смятаха дори за по-интересни, защото бяха по-нестандартни. Това също много се преизваше така в... Той до ден днешен вече, нали, това е друга тема, която не искам да отварям, че ще си говорим до утре, нали, за модния бизнес днес и инфлуенсърство и така нататък, но тогава всъщност, докато тук се котираше изкуственото, при мен се котираше естественото и максимално колкото може да си естествено. Нали? Да. И да приемаш и да пляскаш, нали, дори на несъвършенствата, които те правят уникален. При мен, примерно, го има това, че не знам дали си забелязал, аз ако на някои кадри така изглеждам кривогледа. Просто двете ми очи са различни, да. Като при Парис Хилтън, малко. Сега не знам, виж, не знам за Парис Хилтън, ще я погледна, но Има и тук в България, когато, нали, така започнах да ставам по-разпознаваема, и гледам сега някакви първите коментари, баба ти та ли бе, кривогледата, какъв вок, какви 5 лева, вие знаете ли, супер грозно такова. И мен ми става смешно, защото мен са ме взимали на работа и са ми давали пари точно заради това несъвършенство, защото някой някъде го е намерил за красиво. Нали, че не може да ме обидиш, като ми кажеш, че съм кривогледа. Нали, да. Не, то ти не си всеки, просто има така несъвършенства и не са някакси така една асиметричност в тяло, в лице и това трябва точно това се търсеше, това се търсеше. Аз даже бях прекалено скучна, нали, ако трябва да кажа. Момичета с по-така уши или с носа характерния, то римския, нали, работиха страшно много. Те се късаха да работят. Късаха се. Имаш ли любими проекти, по които си работила, някои така, които да подредиш в една топ класация за себе си? Vogue ми е любимо, няма как. Това си ми беше мечта. Снимахме една много готина кампания на Fendi в Дубай. Истината е, че най-големите, как да кажа, дизайнери, така, нали, кампании, които съм правила, или тия, които са били за най-много пари, не са ми любими. Няма да се сетя за тях на Prima Vista, но има някакви, които, примерно, снимах много по едното време. Mother Agency ми беше в Финландия и с тях много пътувах по Европа, но пък се връщах там и много ходих по Финландия, Естония, нали, снимах там някакви неща, които така като ти ги кажа, никога няма да се сетиш, че там има някакъв въобще моден бизнес, но пък толкова готини екипи срещах там и толкова готина се прекарвахме, че може да сме снимали някакво, примерно, едитория от 3 страници за някакво абсолютно незнайно списание, но ми е останало в сърцето като един от най-готините ми
работни дни. И никога няма да го забравя. Това са точно тия моменти, които те са малко по-така непринудени, нали? Да. Нали, липса на... макар и да има липса на голямото име, нали, Fendi, Versace или Dolce, нали, някакси точно това е естественото, по-непринуденото, то остава в тебе. Да. Нали, някакси ти Така е. винаги се сещаш точно за този момент. Да. И Много когато много създаваш смърт. приятелства, разбира се, това е още по-ценно. Кои са качествата, които точно моделството изгради от теб? Самостоятелност, дисциплина, усет към красотата, защото все пак всичките тия години, това са точно тинейджърските години, когато ти започваш да формираш вкус. Да. Вкуса, със сигурност, абсолютно страшно съм благодарна, защото имах възможност да видя най-различни неща и спрямо тях да сформирам своя личен вкус, който разбира се променя нон-стоп. Но все пак някаква база ми създаде за усещане за красота, стил и поведение, ако искаш, на много неща. Много просто е така, някакси нямах избор, освен да порасна много бързо. Но през това време пък да се забавлявам на макс. Имаш ли нещо, което моделството конкретно взе от теб? Аз много го романтизирам този период в живота си. Да е взело, може би, не знам, аз докато съм била някъде и съм работила или каквото и да съм правила, нали, моите съученици, примерно, имали са някакъв друг тип тинейджърство, който със сигурност е бил страхотен, просто е бил различен, може би това по някакъв начин, но пак не смятам, че е минус. Не мисля, че ме е взело нещо. Единствено в началото, разбира се, това, което виждам като негатив е, че в началните години на моделската ми кариера бях много объркана от към тяло, мерки, защото ти все пак, то е много забавно и готино, но ти трябва да си в някакви мерки, за да работиш. Моето тяло и структура е такова, че аз ако си хапвам, аз пълнея, не съм от тези, които са си, нали, клечици. Което означаваше, че трябва да, особено в тинейджърските години отново, нали, ти точно ставаш по-пухкав, гърдички, дупенце почва да се формира, само че на мен това не ме вършеше работа тогава. Имаше няколко години, в които правих страшни глупости с диети, с рязко отслабване, неядене и така нататък. Това го намирам за грешка, абсолютно, защото и до ден днешен влияе на някакви пък женски хормони и така нататък. Разбира се, давно не ги правят тия неща. Но да, това е може би така най-големия негатив. Трията не е много интересувани какво ядеш и как ядеш. Важното е да си в мерките. Именно за такива моменти, в които индустрията не се интересува толкова много това как ти се чувстваш, нали, какво ти искаш, някакси има, когато гледа човек отстрани, нали, кариерата модел, точно тези моменти сякаш, нали, най-много се забелязват. В такива моменти как си преминала през тях? Чувствала ли си се чута и разбрана? Виж сега, това е моделската работа, е като всяка една друга работа. Чута не съм се чувствала, защото как да се чувствам чута? Аз знам, че това е изискване. Както, примерно, ако работиш в кол-център, ти трябва да знаеш английски. Примерно. Така в моделската кариера, за да работиш, ти трябва да си определени мерки. Нали, аз така съм го разбирала, честно казано, дори до ден днешен така го разбирам. Малко съм против, нали, аз много не говоря за това, но малко съм против целият този plus size wave, който ни залива. Не съм против plus size моделите, ако те са здравословно plus size. Но тук последните години наблюдавам нещо, което направо ме втрещява. И това е нездравословното, прекомерно тегло, което пък има както анорексията и това да си клечка и да не ядеш е много лошо за твоето тяло. Това просто за мен е другата крайност.
И няма как да съм окей с нещо, което се пропагандира като здравословно и красиво. Нали? Нито ми е красиво, като гледам анорексични тела, нито ми е красиво, като гледам прекалено пълни тела. Но това пак е една огромна друга тема. Но относно, нали, дали съм била разбрата или чута, не, защото работодателя, нали, не го интересува това. И аз съм малко по-харж в това отношение. Няма да седна да ти кажа, аз много страдах, плаках. Да, седяла съм плакала, защото съм била 2 см повече и не са ме взели за определено ревю на седмицата на модата в Париж, защото ханша ми е бил 92, а е трябвало да е 90. Но в крайна сметка това е изискване. И ако не си окей с това изискване, има безкрайно много други кариери, които може да започнеш. Разбира се, не трябва да се стига до крайности. Също така го има проблема, че аз съм 1,85, друго момиче е 1,78, но на нас ни се търсят еднакви мерки, които да, не е честно, че аз също трябва да имам ханж 90 както нея, но това е изискването на модната индустрия. За да си модел, това са изискванията, които ти трябва да покриеш, за да си вършиш работата. И аз не смятам, малко лигаво ми идва цялото това нещо. Дали, знам, че има нездравословни практики, аз съм ги виждала, нали, живяла съм ги, знам как се държат определени хора, но това вече е трениране на твоята психика и е много важно отново да имаш хора, които около теб да знаят как да те подкрепят в такъв момент, защото аз съм и плакала и съм крещяла и какво ли не съм правила, но тогава пак съм имала късмет, нали, около мен моите съквартирантки или така по-големи какички да са били там точно когато е трябвало и да ми обяснят, че всъщност как стоят нещата и какво е добре да се направи, как може да се направи и така нататък. Но не всеки, за съжаление, има този късмет и там идват проблемите и се стига до крайности. И тази подкрепа. Сега точно като си говорим, нали, за красотата и възприемането, нали, за нея. Знаеш, че подготвим материал, който е свързан с секс и градът и с така the gaze and под gaze имам предвид, нали, погледът, вторачването и също едни мъже, които са наречени modelizers в втори епизод на Секс и града и те са по-скоро пример за това как определени мъже искат да събират жени с статута модел, сякаш, нали, за бройки, за да си вдигнат те самия статут. Кога погледът към една жена е възхищение и кога става вече опит за превръщането и в обект? Ами аз, ако трябва да съм откровена, смятам, че нещата вървят ръка за ръка. Няма какво да се лъжем. Мъжете особено... сега, да започнем от там. Ти като видиш един красив човек, независимо дали е жена или мъж, аз съдя по себе си, няма как да не реагираш. Това е, нали, ти го разглеждаш като обект, преди да го познаваш. Ти просто виждаш един красив човек, който създава от теб отново някаква емоция. Нали, дали ще е възхищение, дали ще е някаква страст, дали ще е някаква възбуда, не знам. Нали. Има безкрайно много спектър от емоции, колкото искаш. Но то всъщност е това. И след това идва и другото. Но едното зависи, разбира се, едно е да гледаш, друго е вече да правиш някакви други неща, които не са окей. Там според мен е границата. Границата е тънка, но смятам, че доколкото е уважително към отсрещния човек, независимо от пола, е абсолютно файн. Ние сме човешки същества, ние сме, нали, виждаме с очите си и се създава някаква емоция. Пак казвам, има граници. Има граници. Категорично. Да. Някои хора те вече ги приемат прекалено, нали, твърдо и прекалено строго. Едва ли не, нали, имам чувство, че в днешно време, ако примерно погледнеш някого, било то мъж или жена, нали, по някакъв така с по-продължително, нали, и изразиш някакво възхищение, все едно не знаеш дали ще срещнеш стена, дали ще срещнеш острие или нещо такова. Съм много за границите, но в същия момент какво се случва? Аз сега гледам поколението, което са сегашните тинейджъри. Те не знаят как да... Те нямат усещане за свалка, ако щеш, или
не знаят как да те не общуват един с друг. Всичко е онлайн и много си личи, когато няма, примерно, един мъж, може да погледне една жена, обаче не е като преди. Аз си спомням, аз като пътувах или бях тинейджърка, нон-стоп някой идваше, заговаряше те. Пък то се случваше нещо. Нали. Дори да не се случи нещо, мъжете бяха смели. Нали, защото даже да го отрежеш, ще го отрежеш, виж сега, нали, не е в момента. Остави ме, it's fine, нали, have a good evening, нали, забавлявай се и това е. Докато сега всеки гледа лошо, всеки е много тежък. Пък другия се притеснява да не взема да кажа нещо, нали, ще ме осъдят, примерно, особено в Америка. И така се губи тази спонтанност. Хората имаме нужда от емоция, пък емоцията се създава като общуваме. Именно. Аз така смятам. Има я нужда от емоцията, от общуването, от комуникацията, всичките тия дейтинг апси и какво ли още не е, то, нали, те помагат по един или по друг начин, но сякаш вече е толкова невъзможно в днешно време, нали, да намериш партньора си без дейтинг ап. Буквално в моя случай първият си приятел го намерих точно в дейтинг ап, при положение, че ние вечеряхме един срещу друг технически. И аз го гледам и понеже усещам, че така, нали, от моя бряг на ръката поглеждам една грайндъра и го виждам него. Нали. Само, че не го заговарям веднага в заведението, а когато излязох му пиша, нали, му казвам, ти ли си момчето, което ядеш срещу мен, което се хранеше? И той ми отговаря със същия въпрос. И така започнаха нещата. Но вече смелостта няма, което трябва да се работи върху въпроса и трябва да се върне. Не трябва, но ето отново явно аповете пък са частта с адаптацията към времето, което живеем. Не знам, просто мен много ми липсва тези времена, много ми е носталгично, даже както излизам понякога и аз много обичам да наблюдавам хората. Много е странно това, но понякога даже сядам на пейка и много ми е хубаво така да ги гледам и да си въобразявам някакви истории за всеки. Чува ми мозъка, да. И като изляза някъде по заведение или по нещо и така мъчно ми става чак. Да. Те и жените едно такова гледаш ги, те седят и ти казвам, то направо погледа и мене ме стресира, пък представям си, ако е мъж, нали, да отиде да някой да те заговори, нали, то всъщност няма значение дали говорим за мъж и жена, мъж, жена. Някакси просто има някаква такава тенденция, отдалечаваща се от най-елементарните комуникационни умения, ако щеш, но сега това е времето, в което живеем. Какво направим? Когато една жена е красива, мислиш ли, че хората я възприемат? Им е по-трудно да я възприемат като сложна, като умна, като чувствителна, като ранима? Тук до ден днешен много често съм задавали този въпрос. Нали, това, че си красива, сега за едни хора съм красива, за други не съм, но в общия случай, нали, чувствайки се като красива жена, това помагало ли ти е или ти е пречило? Mm-hmm. И наистина до до ден днешен не мога да ти кажа. По-скоро със сигурност повече ми е помагало. Особено, ако е трябвало нещо да се свърши с мъже. Нали? Няма да се лъжем, че една жена, ако знае как да използва, тук не говоря да си лягаш с някой, за да получиш нещо, но, нали, аз също, като видя един красив човек, както казах, нали, сега няма как да не му обърнеш внимание или да ти е приятно да контактуваш с него или добре поддържан. Нали? Като тук отваряме скобата, че красотата е различно нещо за всеки и възприятието може да е всякакво, безкрайно различно. Но е имало пък моменти, в които, особено когато вече завърших в Лондон образованието си и започнах да си работя по специалността, така мина едно време, в което малко не ме приемаха на сериозно. Така аз бях свикнала по-лесно да ми се отварят вратите, точно защото съм модел, защото съм красива, защото съм с дълги крака и така нататък. Но в един момент, когато вече започнах, нали, работейки да използвам и друг похват, нали, освен красотата си, малко по-трудно беше, докато някой ме вземе на сериозно, но пак доказваш се, поработваш малко повече, за да видят, че все пак, нали,
не е само обвивка. И в момента, в който хората вече свикнат, както и до ден днешен, свикнат ли, че ти можеш да правиш XYZ нещата, отново става. А какво би казала, какво би искала хората да разбират по-добре за жените, които работят с красотата си? Това днес са не само моделите, но това са и инфлуенсърите. Какво искаш хората по-добре да разбират за тях? Може би, че почти 100% от тях имат много други качества и интереси от това, което се показва. Примерно, спомням си, че колежки моделки, които бяха тогава по моите години, може би да са били малко по-големи, имаше една, която учеше медицина, представи си. Медицина, докато работеше, нали, и пътуваше. Друга беше с 6 езика. Трета, някакви неща, които никога няма си да предположиш, като го видиш това момиче, нали, на афтърпартито, след като е ходило примерно на Реколънс и е отваряла шоу, я виждаш на афтърпартито и си каже, тая мацка мега яка, нали, тук се забавлява с късата рокля. Но в същото време тя прави още 15 000 неща и като цяло жените, не само моделите и хората в социалните мрежи и така нататък, жените, пък и мъжете, но смея да твърдя, че жените сме по-комплексни същества и можем да мултитаскваме много повече. Просто така сме устроени, по-сложно сме устроени. Много ви обичаме мъжете, вие сте страхотни, без вас не можем, нали? То няма как. Обаче ние сме по-така. Просто за мултитаскване ние сме хората. Който каквото един мъж не може такива работи да прави. Но жените особено са велики същества и повечето правят по 1 трилион неща заедно и имат много интересни интереси и така съветвам по-скоро да задаваме повече въпроси, да комуникираме повече, за да стигнем до вътрешността на тия хора, защото обикновено там е още по-красиво и още по-интересно, отколкото фасадата, която се вижда. Как си представяш професионалния ти път след раждането? Аз си представям, че съм една cool mom. И със сигурност ще отделям време на детенцето, но не мисля да спра да работя. Просто смятам да адаптирам работните ми ангажименти спрямо нуждите на моето дете, докато той има такива, нали, повече нужда от мен. И така, и смятам нямам търпение да му покажа моя свят. Видяхме книжката, подарък от твоите приятели. Да. Всъщност това е първата книжка. Ще му чета приказки с моя живот. По-натам нямам търпение той защото той е той, да стане част и от моя живот, и от живота на Сашо. Аз съм израснала в семейство, където майка ми никога не се е държала с мен като дете, а винаги е говорила с мен като възрастен, включвала ме в нейните активности, в нейната работа, винаги ме е обяснявала какво, защо и как. И аз мятам да последвам нейния пример и да го въведем новото човече в нашите животи и ако нещо му стане интересно или по някакъв начин това го насочи към неговия си път, страхотно, ако ли пък му е скучно, ще му намерим други занимания. И така. Със сигурност. Занимания Бо. Сашо преди време, когато водеше рубриката там за чиракуването, мисля, че мина през много такива интереси и теми и всичко. Какво искаш синът ти да знае за красотата? Искам да има усет за нея. Аз не смятам, че мога да кажа искам да знае това. Нали? Това не е наука. Искам да има усет за красотата, да я оценява по правилния начин, особено, нали, когато не само за женската красота, тук говоря за цялата красота на света, но ако говорим пък за
на по-късен етап. Вече много ми е интересно как ще го възпитам, какъв пример ще му дадем с Сашо, нали, за партньорските отношения на по-късен етап и така нататък и така нататък. Та, въобще, да, искам да създам в него чувството и усета за красота. Това е. Ако има една дума, с която можеш да опишеш този етап от живота си в момента, коя би била тя? Може да не е само една. Колкото прецениш. Да, увеселителен парк. С всички ангажименти, хора. Не, просто то е безкрайно цветно. Има много играчки и такива... Какво им се вика на тея, дет се качваш на тях? Да. Да. Боже, как се казва? Как Въртележки? Въртележки, да, всякакви колички, влакчета. блъскаме се, падаме, ставаме такова. Нали, да, много е цветно, от всякъде блести, нещо се случва и е бизи, обаче пък е мега як. Аз съм дете в увеселителен парк. Страхотно, страхотно и много се радвам за теб. И последен въпрос. Има ли въпрос, който не ти зададох, но ти се искаш да ти задам? Не, ти много хубаво си говорихме. Аз хич не се чувствах, че се едно съм на интервю. Много ми беше приятно. Нали ти казах, виж сега, за следващия път си оставяме темите за plus size моделинга, за другите неща, които нали, си говорихме. Със сигурност можем ще ми е много приятно да продължим нашия разговор. Да мен също. Не знам за един въпрос, просто въпросът е, ще ми гостуваш ли отново и аз ти отговарям да. Благодаря много, благодаря много. И на мен ще ми бъде с удоволствие страшно приятно. Защо не да го направим от островите? Има супер готини места там, на които можем вече да снимаме и на живо. Така че надявам се да дойдете и да мога да ви видя на живо и двамата с Сашо. Така че ще бъде за мен огромно удоволствие и огромна чест да направим втора част на това интервю, защото със сигурност има още много неща, за които да си говорим. Много, да. Така е. Много. Иве, безкрайно ти благодаря за това интервю. Беше невероятно. Много се забавлявах, много ми беше приятно. На мен също много ти благодаря. Добре, много ти благодаря и хубав ден ти пожелавам. Прекрасен, have a glorious day и ти, Сашо, много поздрави и живот и здраве до скоро. Благодаря отново. До скоро, чао! Чао!